Ангел Славчев е един от избраните да защити идеята си на сцената на големия избор. На 28 години от София работи като IT менеджер в частна компания. Ти ни покани на гости тук, където работиш. Да. Разкажи ни малко повече за това място. Това ли е твоето работно място? Това за момент е моето работно място. Отскоро отворихме магазини за компютри и сега го разработваме с част от екипа. От няколко години Ангел се е запалил не по нещо друго, а по политиката. Частото ми в предаването е свързано с един така глобален проблем за България. България по конституция е суверенна държава, което означава само по себе си, че никой няма право да има, че няма право никой да се настанява свои войски на територията на България. И смятам, че е редно да се превръщаме в самолетово носачи на други държави. Единственият начин това, този проблем да се реши, това е референдум. Другото му хоби са разходките сред природата. За последния път бях на палатка миналата година, лятото, август месец, на градина. Най-важното качество, което добрият политик трябва да притежава според Ангел, е честността. Смятам, че политиката няма нищо общо с бизнеса. Тоест, те са взаимно, имат допирни точки, но когато става въпрос за управление на държавата, на хората, в народа, бизнеса не е най-правилната дума. Защото държавата не е частна фирма. Моментите, които не посвещава на работата си и на интереса към политиката, Ангел отделя на 4-годишната си дъщеря Ния. А децата са онези, заради които си струва да защитаваме идеите си, казва младият татко. Децата всъщност определят щастието ни. Всъщност части от това да се борим за по-доброто на България са и те. Защото утре все пак трябва да живеят в една нормална държава. Много е лесно да избягаме от тук. Много е лесно да отидем на друго място. Ето аз информационни технологии, имам познания. Защо да не отида? А кой ще остане тук? А знаеш ли, че татко ще го дават по телевизията? Не. Не знам. Ще ти бъде ли интересно да го видиш по телевизията? Да. Ангел споделя, че с майката на Ния са разделени, но са добри приятели. С новата си половинка той е сигурен, че е срещнал своята спътница в живота. Вот и здраве, юни месец ме чака сватба. Коя е жената? Вълнува ли се от твоето участие в големия избор? Как гледа тя на това? О, разбира се, че се вълнува. Жената се казва Петя. Страхотен човек е. Добър, мил. Всъщност тя успя да успокои моя бурен дух. Подкрепя ме напълно, подскача повече от мене. Когато разбра, че съм одобрен и се вълнуваше повече от мене, сигурно, докато течеше кастинга. А както се казва, зад всеки успял мъж винаги стои една жена, която го подкрепя. Затова и Ангел е спокоен, че ще се справи на сцената на големия избор.